Нови 12 случая на заболели от COVID-19 в България. Това обяви председателят на Националния оперативен щаб генерал-майор Венцислав Мутафчийски. Новите области, в които са посочени, това са, както вчера съобщихме, Кърджали и Хасково. А от тези 12 проби, които излязоха по-късно, след брифинга, в Бургас са 3, жена на 22 години, 2 деца на 3 години и на 8 години. Всъщност това е най-младият пациент, който е с коронавирус на 3 години. Те са контактни лица на един от докторите, които бяха открити с коронавирус. Имат история, а пък жената е с история от пътуване от Англия. В Пловдив има 4 случая. Свети Пантелеймон болницата, мъж на 50 години и две жени на 56 и 58 години, един мъж на 62 години от Рези и Пловдив. София в инфекциозна болница има втори случай за деня, мъж на 36 години и три амбулаторни случая, общо са 4 в инфекциозна болница. И Кюстендил, един мъж на 57 години. Вече е предоставен списък за леглата, които са подготвени за лечение на коронавирус. Те са 7473 легла, 1137 са в София. В интензивните легла са 1347, от които 518 са в София. Разбирайте, това са с респиратори. И това не е пълния капацитет на болниците, това са заповядания капацитет да има всяка болница отделени легла и респиратори за такъв тип болни. За вас е ясно, че ние съобщавахме, че имаме 747 инфекциозни легла с възможности да станат 1400. На този етап леглата вече са 7473, както вече съобщих. Тоест, увеличено е десетократно капацитета на болниците. Генерал-майор Венцислав Мутафчийски допълни, че са изработени препоръки за изписване от болниците на доказаните случаи с COVID-19. Пациенти, които не са изчистени, ще престояват в домашна карантина 21 дни. Ако в семейството има дори един болен, под карантина ще се смята цялото семейство, обясни още генерал-майор Венцислав Мутафчийски. Положителна втора проба е дал настанение в шуменската болница 37-годишен мъж с коронавирус. От взетите вчера 12 проби за вирусологично изследване, само тази на пациента настанен за лечение в шуменската болница е с положителен резултат. Мъжът е в много добро общо състояние, проведено му е лечение с антиоксиданти, муколитици и лекарствени средства за поддържане на хомеостазата. Пробите на медицинският персонал, който провежда лечението на пациента, са отрицателни за COVID-19. Още трима души от Шуменско са дадени на прокурор за неспазване на карантината. При проверки във Велики Преслав вчера е установено, че 49-годишен мъж, поставен задължителна самоизолация след завръщането си от рискова държава, не е на посочения от него адрес. Не е намерен на адреса и друг жител на старата столица, изолиран под карантина, след като се е завърнал от чужбина. Проверка е започнала и срещу 26-годишен мъж от Каулиново, който също е напуснал адреса, на който трябва да прекара задължителната си 14-дневна карантина. Образувани са досъдебни производства. Удължиха срока на въведените противоепидемични мерки до 12 април включително. Заповедта е издадена от здравния министър Кирил Ананиев. Допускат се в големите търговски центрове тип мол да работят доставчици на платежни услуги при строго спазване на санитарно-хигиенни изисквания. Дните до 12 април ще са неприсъствени в училище. Обучението на децата ще продължи дистанционно. Улесняват и преминаването през КПП-тата в областните градове. През тях се пропуска преминаването на превозни средства само в случай на неотложност на пътуването, като например полагане на труд в населено място, здравословни причини на
пътуващия или на негови близки, за връщане на настоящ адрес или постоянен адрес или на адрес, на който пътуващият временно пребивава. Също така полагане на грижа за роднини или близък, когато населеното място, в което живеете, е различно от това на постоянния или настоящия адрес на пътуващия. Като причината се удостоверява със служебна бележка от работодателя или служебна карта, лична карта, медицински документ или декларация от лицето за вида на причината за пътуването. За времето на извънредното положение всички срокове за определяне на правото и получаването на парични обезщетения при безработица спират да текат. Хората имат възможност да се запишат в бюрото по труда в срок до 14 дни след отмяната на извънредното положение. Подадените през този период документи ще се смятат за подадени в срок и няма да търпят санкция поради забавяне. Агенцията по заетостта активира 6 електронни административни услуги. На този етап те са достъпни през единния портал в раздел «Социални дейности, безработица и насърчаване на заетостта». Онлайн ще се приемат заявки от работодатели за свободни позиции, заявления на търсещи работа, за обучение на възрастни и други. Всяка услуга е с подробно описание и с директен достъп до съответния електронен формуляр за попълване. Целта е да се ограничи посещението на бюрата по труда в цялата страна. Ако все пак това е необходимо, хората извън областните градове трябва да носят регистрационната си карта, с която на контролно-пропускателните пунктове да докажат целта на своето пътуване. Представители на турския бизнес дариха 140 000 лева за шуменската болница. Председателят на управителния съвет на българо-турската търговско-индустриална камара Фикрет Индже призова в социалните мрежи и чрез сайта на камарата членовете и всички заедно да водят битка срещу коронавируса. Фикрет Индже изрази надежда, че освен турският бизнес и други подкрепят дарителската кампания. Изпълнителният директор на камарата Венцислав Венков също призова членовете на камарата и представителите на бизнеса според своите възможности и желания също да влязат в тежка битка с пандемията, защото освен чисто финансови тези дарения имат и своите дълбоки човешки измерения. Преди дни от българско-турската търговско-индустриална камара събраха около 60 000 лева за бедстващите шофьори на граничния пункт Капитан Андреево, където опашката от тирове достига близо 50 км. Тогава на всички шофьори бяха раздадени близо 2500 пакета с храна, вода и средства за дезинфекция. Основен дарител е фирма Алкомет. Очаква се в близките дни към акцията да се присъединят и други неправителствени организации от Турция. Шумен остава без вода за денонощие в първия ден от новата седмица. От ВИК дружеството в областния град съобщават, че във връзка с планов ремонт по довеждащия водопровод от язовир Тича, на 30 март понеделник от 0 до 24 часа ще бъде преустановено водоподаването за Шумен, Велики Преслав и селата Белокопитово и Панайот Волов. Електронната система за прием на първокласници в община Шумен ще бъде отворена на 26 май. Платформата ще бъде активна от 10 часа, като родителите могат да правят регистрация, да редактират или отказват документи за прием. Кандидатстването за първо класиране ще продължи до 23 часа и 59 минути на 1 юни. Класирането ще бъде обявено в 17 часа на 5 юни. Записванията на приетите деца ще започнат от 9 часа на 8 юни и ще продължат до 17 часа на 11 юни. Свободните места за второ класиране ще станат ясни до 17 часа и 30 минути на 15 юни. Електронната система за прием отново ще бъде отворена на 16 юни в 10 часа, като крайната дата за затварянето й е 18 юни в 23 часа и 59 минути. Резултатите ще бъдат публикувани на 22 юни до 17 часа. За трето класиране свободните места ще бъдат обявени до 17 часа и 30 минути на 25 юни. Системата за кандидатстване за този етап ще е активна на 26 юни от 10 часа до полунощ. На 1 юли ще бъдат обявени списъците на записаните първокласници, както и свободните места след третото класиране. До 14 септември ще бъдат попълнени и останалите свободни места.
Инициативата «Помогни сега срещу COVID-19», която започна от Шумен, успя за кратко време да мобилизира местния бизнес и жителите на областта да дарят средства в подкрепа на местните медици, събра над 250 000 лева. Инициатори на кампанията са братята бизнесмени Красен и Жечко Кюркчиеви, които първи дариха сумата от 100 000 лева. Схемата е проста, но ефективна. Даренията постъпват по сметка към местната стопанска камара, директорът на болницата и кметът заявяват от какво имат спешна нужда, а кризисният щаб на място преценява как най-ефективно да бъдат разпределени средствата от града за града при пълна прозрачност. Ефективният начин на работа е повод братята бизнесмени Красен и Жечко Кюркчиеви да потърсят съмишленици и да надградят кампанията в национална, като се запази регионалният механизъм на функциониране. Председателят на Българската стопанска камара Радосвет Радев е подкрепил разрастването на национално ниво и така моделът за подкрепа на борбата с епидемията вече набира скорост и в други градове. Днес отбелязваме Световния ден на театъра. Театърът е философия и отговорност. Той ни показва как да чувстваме и усещаме, как да бъдем по-добри и по-силни, как да бъдем хора, каза в обращение по повод празника директорът на Шуменския храм на Мелпомена Димитър Димитров. За всички онези, които се изправят на сцената и зад кулисите, театърът е съдба и начин на живот. Поклон за вас, скъпи зрители, и аплодисменти за хилядите театрални творци, посветили себе си на мисията, наречена театър, завършва обращението си Димитър Димитров. Заради обявеното извънредно положение, театралните салони ще останат затворени. Въпреки това, драматично-кукления театър Васил Друмев е подготвил изненади за почитателите на театралното изкуство и отбелязва празника с онлайн представления. В 19 часа на Facebook страницата на театъра зрителите могат да гледат хитовото заглавие «Нирвана» от Константин Илиев. Спектакълът «Рошло и комините» пък е подготвен за най-малките зрители. Линковете към двете постановки ще бъдат активни в продължение на 12 часа, а броят на гледанията е неограничен.